Добре, от Бургас на 10 март започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Навън започва един доста ветровит и студен ден, но нашата част, Южното Черноморие, е защитена от този жълт код, който е обявен в почти цялата страна, над 20 области в страната, за опасно студено време. За сега тук при нас не е толкова студено, дори към края на седмицата се очертава доста топъл уикенд, а следващата седмица отново застудяване, типично мартенско време, от нищо не трябва да сме изненадани. Тази сутрин в студиото очакваме Надежда Невена Чайпек, простете, Невена Чайпек от Центъра против насилието в Бургас. С нея оставаме на осмомартенска тема. Цялата седмица е посветена на тези теми. Знаем, в София се проведе и протест за насилието срещу жените, насилието, което в крайна сметка не намалява, а особено по време на пандемията и изолацията има изключително завишение на случаите, особено в началото на изолацията. С какво са типични случаите, какви са тенденциите, ще разберем от нея, както и как се отразява на децата цялата тази ситуация. Иначе имаме и спорт, полелопитното от спорта се смера и брям, както и преглед на печата. Сега започвам с новините. Здравният министър професор Костадин Ангелов идва спешно в Бургас. Той ще бъде посрещнат от кмета на Бургас Димитър Николов и директор на регионалната здравна инспекция доктор Георги Пъздаров, след което към 10.30 е насрочена среща, на която ще присъстват и всички ръководители на бургаските здравни заведения, както и от общината. А причината за визитата му е усложнената обстановка, конкретно в Бургас, с голяма заболеваемост във връзка с пандемията. Област Бургас е в червената зона с огромен брой заразени с коронавирус. Почти всеки ден бургаски регион е сред първите в страната по нови случаи. Здравните власти и щабът искат затягане на мерките в областите на червените зони. Именно това ще е тема номер едно на срещата. Веднага след нея ще има и брифинг, на който ще стане ясно дали се очаква нов локдаун за Бургас. Знаем, че в момента всяка една област има право да обяви собствени локални мерки. Областният щаб в Бургас, който заседава вчера, не взе някакви конкретни решения, но се събра, имаше обсъждания. Днес ще бъде посочено окончателното решение за това, ще се втвърдят ли мерките. Иначе има развитие по тази забележителност от Созопол, южната крепостна стена, която и по решение на съда може частично да бъде затворена, съборена. Простете, знаете случая, тъй като пречи на гледката на едно заведение, на частен имот в тази част на стената. Решението е на районен съд Бургас, делото е заведено от местен жител. Според него част от стената влиза в неговия частен имот. Екипът ни се срещна с собственика на къщата. Какво разказа пред камерата ни? Вижте. Тази стена е абсолютно фалшива, незаконна, бутафорна, измислена. Собственикът на имота показва как е изглеждал той преди години. Къщата е построена през 18 век и е обявена за паметник на културата. Впоследствие е рухнала. Новата стена е изградена през 2008 година с европейски средства от предишния кмет на Созопол Панайот Рейзи. Ето какво е представлявало тази стена, където е нямало никога в историята на Созопол, където съм аз роден. Една вечер идвам тук на проверка в заведението и виждам някой строи в 6 часа на бъдни вечер, 2008. Какво правите тук в двора ми? И ми казаха, не да зидаме стена. Без памет, нищо. Пълне излиза след 2 години, 2011. В продължение на години собственикът подава жалби до различните институции. Резултати има през 2013 година, когато излиза решението на районния съд в Бургас за събаряне на част от стената. Проектът за събарянето на тази част от зида с големина от 6 квадрата и половина вече месеци чака одобрение. Причината е, че тя е разположена в резервата Старинен Созопол.
Според директора на археологическия музей в Созопол, стената е обявена като паметник от местно значение. По думите му, по нея има линия, която показва откъде е надграждането и през 2008 година. По силуета на крепостния зид са очертани с сигниращи фуги разликата между оригинала и надстроечния зид. Начина, по който е извършена реставрацията, не дава категорични основания, тъй като има новоизградено външно лице, да се определят точно параметрите на запазения оригинал. Освен това, тази част от новоизградената стена не е напълно автентична. За съжаление, проекта има и известни недостатъци, тъй като външното лице е изцяло преизградено и не се вижда емплектума, който това е пълнежен между зида. Ще бъде ли обаче наистина съборена тази част от южната крепостна стена на Созопол, която влиза в частен имот, предстои да разберем в следващите две седмици, тъй като решението на районния съд в Бургас може да бъде обжалвано. Заведенията в България не искат да затварят каквото и да се случва. От двете организации на заведенията излязоха с декларация, в която категорично заявяват, че няма да се съгласят на ново затваряне. От бранша казаха, че няма да работят с намалено работно време и се противопоставят на всякакви рестрикции, на всякакви мерки, свързани с ограниченията на дейностите им заради здравната криза. Според ресторантьорския бранш, отварянето на дневните заведения на 1 март е било най-логичното нещо, което е трябвало да се случи. Според тях, в момента заведенията набират скорост и едно ново затваряне би довело до масови фалити в сектора. Клиентите от своя страна също се чувствали по-спокойни, посещавайки обектите за хранене, тъй като виждали, че противоепидемичните мерки се спазват и обстановката не е по-различна или по-рискова в сравнение с пазаруване в магазин или посещение на друг търговски обект. От бранша са категорични, че данните за развитието на пандемията през последните дни са поредното доказателство, че не заведенията са виновни за увеличаващите се случаи на COVID-19. В декларацията си те се противопоставят остро на всякакви идеи на членовете на НОЩ и РЗИ. Освен това, от бранша очакват откриване на нощните клубове на 1 април. В декларацията си те настояват за незабавно изплащане и на обещаните 20% от оборота за месеците, в които са били затворени. Голяма част от служителите в заведенията все още не са получили допълнителните средства. За поредна година курортен комплекс Слънчев бряг е начело на британска класация за най-евтино място за почивка в Европа. Класацията се изготвя според цените на 8 популярни продукти и атракции по време на ваканция спрямо курса на паунда. Ако през миналата година Слънчев бряг посещението на двама души в ресторант, което включва вечеря с бутилка вино плюс кафе, бира, газирана напитка, минерална вода, слънцезащитен крем и препарат срещу комари, това е включено в изследването, а всичко това е струвало общо около 30 паунда, то през 2021 година цената на въпросната потребителска кошница е паднала до 27 паунда, около 63 лева. И това автоматично прави Слънчев бряг най-евтиния курорт за британските туристи в Европа. Нещо повече, почивката в българския курорт е поевтиняла с цели 11,2% в сравнение с миналата година, като това е най-големия спад в класацията, която се провежда всяка година за евтини почивки. Най-големия морски комплекс в България предлага слънце, пясъчни заливи, оживени барове на първа линия, атракции и евтина бира, която струва само 47 пенса на британеца или около 1,30 лева за бутилка, пише Daily Mail в Великобритания. От 12 до 18 март отбелязваме Световната седмица за борба с глаукомата. По този повод един от медицинските центрове в Бургаския комплекс Изгрев започна кампания за безплатни профилактични прегледи. Скрининга включва измерване на вътреочното налягане.
По данни на Българското глаукомно дружество, между 70 000 и 80 000 души в България страдат от глаукома, но само половината от тях знаят, че са болни и се лекуват. Заболяването настъпва без симптоми в началото при повечето форми на глаукома, а това е причина да се диагностицира късно. Това заболяване не боли, не се усеща от пациента, но то бавно и постепенно краде от зрението. Така че ние всяка година и непрекъснато в кабинета призоваваме пациентите след 40 годишна възраст, абсолютно задължителни веднъж в годината профилактични прегледи, за да можем да хванем на време това заболяване. Тъй като лечението на глаукомата е такова, че можем да задържим състоянието, в което се намира окото в момента. Назад не можем да върнем времето. Изключително важно е да го хванем рано. Глаукомата е социално значимо заболяване, тъй като често довежда пациентите до тежка инвалидизация, която настъпва поради трайна загуба на зрението. При глаукомата неприятното е, че започва едно стесняване на зрителното поле, което в началото може да не бъде забелязано от пациента, и прогресивно намаляне на зрението, включително в крайните стадии на глаукома, слепота, пълна слепота. И неприятното също е, че това е заболяване, което обхваща и двете очи. Не винаги синхронно в една степен, но и двете очи са засегнати. Всеки, който има болки в областта на очите, главата, сълзене, замъгляване, зачервяване, е добре да потърси консултация със специалист. В Бургас кампанията ще продължи до края на тази седмица. Всеки, който иска да се възползва от безплатните профилактични прегледи, може да се обади на изписаните на екрана телефони. Сега поглед към Бургас и по-конкретно към технологичното бижу, Бургаската библиотека. Стената Z-Space вече е монтирана. Тя е сред най-новите успешни устройства за иновативно обучение по науки, технологии, инженерство и математика. Да видим. Специалните образователни модули, които ще експонират образно уроците като холограма, са по физика, химия, биология. Образите са изключително прецизни и демонстрационните уроци и симулации на експерименти във виртуална лаборатория ще могат да се ползват и от студентите, които ще се подготвят в медицинския факултет. Камерата в момента снима този монитор. Този монитор има и сензори, координатна система, която се синхронизира с човека. И тук идеята е, че този обект мога да го изкарам. И така. Това вече е augmented reality. Благодаря на камерата, съответно, това се случва. Най-добрата част, според мен, от тази джаджа, е, че мога да се правят дисекции. Ако съм студент по медицина, мисля, че това ще ми е много полезно. Съответно има инженерни, в смисъл, неща, които са по-скоро за инженери, да кажем. Може да се разглобяват разни двигатели и машини. Може ли скелета Афка да го видим? Да. Това са вътрешните органи? Да, нервна система. Да. Разделни части може да се направи всичко. И това вече, нали, няма нужда да мъчим жабите. По-хуманен начин един вид да се образуваме. Въпреки че технологията изглежда сложна, в действителност не е трудно да се освои нейната функционалност. Като всяко ново устройство, първите една-две минути е леко объркващо, но с времето свикваш да движиш писалката. Интересното е, че да кажем, мишката работи в две измерения. Докато с писалката вече мога да върти обекта така, в смисъл, когато върти ръката си, обекта той се върти също, което е нещо по-различно от мишката и трябва да се свикне с това, но като цяло по-скоро е интересно, отколкото е трудно. Z-Space стената в библиотеката разполага и с пълната обща образователна програма на Министерството на образованието. Уроци по всички предмети от 1 до 12 клас. Видеоуроците са в 3D формат. И още интересни теми от Бургас. В напреднал стадий е работата по монтирането на 8 асансьора на 4 подлеза в града. Ще могат да ги използват както хора в инвалидни колички, така и майки с бебешки колички и велосипедисти.
Предстои монтирането на два асансьора в подлеза до УМБАЛ Бургас, свързващ комплексите Зорница и Славейков. Почти готови за съоръженията по булевард Стефан Стамболов между Второ РПУ и зала Арена Бургас, както и при спортна зала Младост. Там скоро ще започнат тестове на новите асансьори, за да бъдат одобрени от техническа комисия. Остава да се монтират и подемниците при кръстовището Демокрация Копривщица двустранно, както и при останалите изброени подлези. Асансьорите ще бъдат оборудвани с видеонаблюдение като превенция против вандализъм. След довършване на строителните дейности, монтажа и всички технически проверки, съоръженията трябва да заработят през месец май. Общината ще търси възможност да изгради такива асансьори и на други градски подлези. Даровити младежи от Бургас, придружени от бургаски актьор Тони Минасян, засадиха заедно дръвчета в парк Минерални бани, а инициативата Елхи на таланта се организира по идея на Десите Никиджиева и фондация Стоян Камбарев в партньорство с Община Бургас. Инициативата е в подкрепа на талантливите бургаски младежи, които са и музиканти, и артисти. Младите хора дадоха нов живот на дръвчетата, като ги засадиха в парка. Идеята на инициативата е, все пак тези деца, това е нашето бъдеще и трябва да бъдат насърчавани, подпомагани, обгрижвани, както се казва. Трябва да им осигурим една среда, особено на деца, които се занимават изкуство, за да могат да развиват своят талант, за да могат пълноценно да развиват своите качества и живот и здраве някой ден да добият своя индивидуален почерк. В компанията на един от обичаните млади бургаски актьори, младите таланти посадиха лъхички в зоната за барбекю. Чисто засаждането на дървета си е символично само по себе си. И се надявам тези дървета да бъдат като символ на нашето дълголетно продължаване в изкуството. В акцията по засаждане на дръвчета се включиха младежите, получили подкрепа да развият своя талант. Това са Пламена Георгиева, която се занимава с музика и танци, както и Божана и Симона Славкови, които се изявяват в областта на музиката и литературата. Живота е много силно нещо, което младото поколение трябва да носи. Ние сме живота на следващите поколения и на земята. И дърветата също са, като те ни пазят. Те са нашите бели дробове, те са място за живот на толкова много животинки. Дърветата са много важни. Трябва да ги пазим, трябва да се пазят младите хора. Бургас е първия град след София, който стана част от благотворителната, социална и екологична кампания по засаждане на дръвчета. И още любопитни теми от Бургас. Забавната и любознателна инициатива «Опознай Бургас» се завръща отново, предизвиквайки малки и големи да се разходят в най-големите градски забележителности и да спечелят награди. «Опознай Бургас» включва 18 от най-обичаните места за разходка и посещение в Бургас. При посещение на всеки три туристически обекта, участниците ще получават подаръци – магничета от специална серия с закачлива бургаска нотка. Играта повежда на едно забавно приключение и с някои от най-забележителните обекти и атракции. Посещавайки ги, малки и големи ще научат по нещо ново и любопитно за родния си град. На страничката с всеки отделен обект в книжката има място за печат и информация, откъде може да бъде получен. Тези, които успеят да съберат всички печати, ще спечелят допълнителна награда. Книжката може да бъде закупена на цена от 2 лева в туристическия информационен център срещу часовника. Пътешествието преминава през туристически комплекс Акве Калиде, всички музеи на територията на Бургас, паметника Лоша, пантеона и всички останали забележителности в града. И сега новини около несполучливо наречената от някои колеги новина номер едно в света, която като че ли е по-важна наистина дори от световната пандемия. Кралското семейство е натъжено да научи колко трудни са били последните няколко години за Хари и Меган. Първа реакция на сълзливото интервю, което дадоха Хари и Меган на журналистката Опра Уинфри.
Това е официално изявление на Бъкингамския дворец, резиденцията на британския монарх. Първата реакция от двореца, след като в интервюто за Опра Уинфри, Хари и Меган посочиха, че в кралското семейство, цитирам, е имало няколко разговора за това колко тъмно може да бъде тяхното бебе. В изявлението на Бъкингамския дворец се посочва още, че са загрижени от твърденията за расизъм, макар и спомените понякога да варират и те ще бъдат разгледани вътре в семейството. Хари, Меган и Арчи винаги ще бъдат много обичани от всички членове на кралското семейство, се казва още в изявлението. С това завършваме в новините, след малко и темите от печата тази сутрин. Темите от печата в Добро утро, Бургас. Вестник Труд, сряда, 10 март. Водещо заглавие «Зонална отбрана срещу вируса» препоръчаха здравните власти обмислят карантина за влизащи от Африка. Това е насочено основно към една любима в момента дестинация – Занзибар, където се изтрепаха да ходят българи и руснаци най-много. Но сега се оказва, че никак не е безопасно, въпреки че е обявена за безопасна тази дестинация. А мерките у нас на косъм от втвърдяване. Втвърден косъм, така трудно е да си го представим, но такова е заглавието, така са го видели, на косъм от втвърдяване. Така е, очакваме промяна и днес, а в Бургас специално пристига здравния министър, за да ги обяви, макар че областните щабове могат сами, имат право вече, дадено им е, да затварят ресторанти, училища, детски градини. Ваксинационни паспорти се въвеждат в Европейския съюз през май. Това са новините около мерките, тъй като видяхме от изчисленията на алгоритмите, че прогнозите никак не са добри. Още заглавие от Труд. Пиян циганин сгази трима от нерви. Знаете, за случая много се говори. Той бил пиян човека, обаче и от нерви бил. Ужас обзе жителите на махалата. Трима души бяха прегазени. Върху единия даже той се върнал и минал още веднъж върху мъжа. Иван Петков се казва въпросният човек и бил буквално разярен, че съпругата му го напуснала. Имал ограничителна заповед заради насилие. И представете си докъде е стигнал да гази хора по улиците. Очевидно, обаче се припознал, тъй като бил и солидно почерпен. Нито една от двете жени, които били с въпросния мъж и се разхождали там по оживената улица в махалата, нито едната не била съпругата му. Но той решил, че там трябва да ги прегази. И мъжът е починал, а жените са наранени. Той имал ограничителна заповед заради насилието, затова предприел тези мерки директно на улицата. Трагедия в Бяла Слатина, така е наречена темата. Още заглавия. Започнаха ремонтите по кварталите на страница 9 пред пролетно обновяване на спортни площадки и тротуари. Това е в София. И малко по-надолу виждаме шокиращите кралски събития през годините. За така наречената новина номер 1 в света, пак казвам, изключително ми е забавно, като слушам колеги журналисти да я наричат по този начин. Възможно ли е наистина да се произнесе такова нещо, че това е световната новина номер 1. Но ето, това е станало повод тук да бъдат изредени от 1936 до март 2021 с Хари и Меган прословутите. Какви шокиращи събития е имало и какви абдикации, скандали, изказвания, включително уелската принцеса Даяна, август 1996 година, когато се развеждат с принца, но повече може да си прочетете сами, докато стигнете до расистския скандал пък с Хари и Меган. И още няколко теми тук. Професор доктор Нина Дюлгерова, ядрената ни енергетика от хибрид към хартия.
на страница 13. Половете равни по олимпийски на 12-та страница. На пътя бъди виновен, винаги виновен. Цветан Гемишев коментира, като омагьосани катаджиите служат на нейно величество несъобразената скорост на страница 12. Да, действително, и от опит журналистически знам, че това е винаги обяснението, като попиташ какви са причините за инцидента, несъобразена с пътните условия, скорост или пък с възможностите на съответния водач, несъобразена скорост на страница 12. Правят безплатни тестове на всички туристи. Гърция отваря туризма до 14 май. На страница 10. Каква е стратегията на Гърция? Иван Иванов в наше интервю преди време предупреди колко ни изпреварват и Турция, и Гърция в своите стратегии за отваряне на сезона. Там има вече една сигурност по график, по дати, кога какво трябва да се случи, както и изискванията и към туристите, и към хората от бизнеса, от бранша, които трябва да, от туристическия бранш, докато той алармира, че у нас все още няма такава. Това е отпечатък. Останете с нас. След малко очакваме в студиото Невена Чайпек с проблемите около насилието и какви са тенденциите в тази необичайна ситуация, в която живеем вече повече от година. Това е Добро утро, Бургас, и вече разговаряме в студиото с Невена Чайпек от Центъра по превенция на насилието и престъпността. Здравейте, госпожо Чайпек. Здравейте. Правихме с вас едно разширено интервю в началото на тази странна 2020 година, на изолацията, на ограниченията. Да. И тогава вие така обяснихте много от тенденциите, но наскоро отбелязахме, навърши вече една година ситуацията с пандемията, и така решихме и по повод 8 март, Деня на жената, който за съжаление напоследък все по-често става и повод за протести. В София видяхме, имаше отново протести срещу насилието, и решихме да направим така един поглед назад за тази изминала година, както, разбира се, да видим и тенденциите, какво се случва сега. И така, обръщайки се назад, вие, благодаря ви, че специално заради нас направихте един анализ, погледнахте, върнахте се по месеци към началото на пандемията. Така, какво ви прави впечатление като извод? Така, правим впечатление, че аз не смятам, че домашното насилие има значение това каква в момента обстановката в страната, дали има пандемия или няма пандемия. За съжаление, домашното насилие е явление, което съществува сега, съществува е преди години и в бъдеще също ще съществува не само в нашата страна, но и в целия свят. Когато направих така един анализ на статистиката в нашия център по превенция, т.е. аз няма как да направя обобщение и анализ на статистиката в цялата страна и във всички центрове, които се занимават с домашно насилие, но през летните месеци имаше леко повишаване на случаите, през есента и началото на зимата имаше лек спад, като отново това повишаване се вижда сега от януари до момента, защото ние сме в началото на март, нали? Така или иначе все още не знаем. Началото на годината, да. Първите 6 месеца още не са минали. Това, което мога да кажа, е, че за една година от март 2020 до към настоящия момент, до вчера всъщност, защото вчера съм погледнала последните данни, имаме общо 193 клиента, като от тях 175 са жени, 18 са мъже. От всички тези клиенти имаме 82 написани молби и с искане за мерки за защита. Тоест, започнато е производството пред районен съд и съответно повечето, всъщност всички от тях са получили мерки за защита. Всички до една са уважени? Всички до една са уважени, да. Всичките ли са подадени от жени?
Имаме и от мъже. 18 са мъже. Тези 82? Тези 82 не знам кои са точно мъже или жени. Но имаме и, и от мъже, на които съм подготвила молби за защита. Искам да подчертая, че обикновено това са мъжете търсят защита от децата си, от внуците си или от роднини. Те не търсят защита от жени. Мисля, че за тази година от съпруги имаме един единствен случай, с който мъж всъщност потърси. Той идва в нашия център за втори път. Той сега за втори път му подготвя молба. Живее с партньорка, която явно има някакво психично заболяване и той е на възраст и не може да се справи с нея. Тя е така доста по-млада от него. Поради тази причина той се обръщал към полицията, търси вече нашия център за помощ, за да може по някакъв начин да я ограничи. Но това е един случай. Един единствен случай през всичките тези години. В крайна сметка с този случай, особено когато има и психично заболяване, не е ли доста невъзможно да се намесите? Много труден случай се оказва. Трудно е, да. Трудно е още повече, че за съжаление не всички хора могат да бъдат, да имат диагноза, нали, да получат такава диагноза и съответно няма как и насила. Нали, това вече е в едни доста по-тежки случаи, когато имаме принудително лечение, но в повечето случаи те са в по-лека форма и всъщност няма как законово те да бъдат задържани в лечебно заведение, заключени и лекуване. Нали? Да, не можете и да я изгоните оттам, нямате такива инструменти. Така или иначе, сега понеже в този случай с този наш клиент, те нямат брак, те живеят на съвместни начала. Ние естествено поискахме тя да бъде отстранена. Да. Но това, което той, нали, ми сподели на мен, е, че всъщност тя разбива вратата, разбива прозорци, влиза. Да. Защото той живее в къща, нали, не става въпрос. Да има достъп. Да, точно. И така, че би било трудно. Надявам се, не съм говорила с мъжът, надявам се просто нещата да са се оправили. Да, разглеждаме го този случай, защото макар и в случая да става дума за един случай и за мъж, те такива са много подобни с всякакви хора и има много-много такива случаи. Даже сега този актуален случай в Бяла Слатина, който се разглежда толкова подробно и в който пострадаха трима души, един мъртъв, в който буквално той минал и го прегазил няколко пъти, отново става дума за човек, който си е с ограничителна заповед за съпругата си, няма право да се приближи до нея и в яростта си на какво е способен. Абсолютно, да. Наистина, тежки са такива случаи. Да. Как постъпвате? Ето, виждаме, че са уважени всички тези молби, с които вие подпомагате своите клиенти в съда. Оттам нататък как се процедира, когато бъдат издадени ограничителни заповеди? Значи, когато бъдат издадени ограничителни заповеди, оттам нататък полицията вече следи за спазването на тази ограничителна заповед. Най-хубавото беше в последните промени на наказателния кодекс преди 2 години, че ако имаме системност на извършване на насилие, т.е. ако една жертва е пуснала, например, 3 жалби в полицията, срещу един и същи партньор, тогава вече, нали, вече не говорим за домашното ни пак. То е пак домашно насилие, но вече не сме под закон за домашно насилие. То е отделно. Оттам нататък вече следва образуване на досъдебно производство и вече се минава по реда на наказателния кодекс. Т.е. става вече криминално деяние. Вече става, деяние. Да. Точно така. Вече се води като престъпление. Да. В случая, когато имаме примерно един инцидент и жената е жертвата, няма значение мъж или жена, е получила защита от съда. Полицията следи, ако насилникът нарушава тази съдебна заповед, тогава вече полицията съответно образува преписка, изпраща я в прокуратурата и вече оттам нататък прокурора следва да вземе решение дали има данни за престъпление, дали съответно може да бъде образувано наказателно производство срещу насилника за нарушаването.
Да, и съответно, всъщност тук по-въздействащото е, че вероятно има ефективно наказание, затвор може да получи въпросния човек. Да, пробация и лишаване от свобода. Или лишаване от свобода, да. Кое е особено тежко поведението. Точно така и ако, примерно, той има някакви други криминални прояви, преди това, т.е. ако има някакви други присъди в мен, това също има значение. Да, много психолози сега наистина коментират, че поради това, че хората са по-затворени и прекарват повече време заедно, партньорите, и оттам е скочило насилието, но ето вашия анализ пък посочва, че то си е като едно устойчиво явление. Да, да. Значи твърде малко се влияе, или поне нали, ситуацията в Бургас е такава, твърде малко се влияе от тази изолация. Може би и нашата изолация не е толкова, защото аз слушах и четох за световни тенденции. Там хората наистина са затворени много жестоко в Европа и на други места. При нас не е толкова строга изолацията и може би за това си остава тенденцията е така една и съща долу-горе на насилието. Точно така, защото насилието общо взето е породено и от употребата на алкохол, на наркотични вещества. Естествено, когато имаме една такава обстановка, която е в момента и, примерно, хората не могат да ходят на работа, загубили са работата или трябва да останат вкъщи, знаете, че алкохол е на първо място. Спасението. И съответно вече насилието ескалира. От една страна. От друга страна, това са хора, които злоупотребяват с алкохол и без да има пандемия, без да се налага. Имат, примерно, годините, понеже аз работя от 2012 година към Асоциация Диметрия в Центъра по превенция. Моите наблюдения са, че това няма никакво значение. Ако един човек е насилник и ако той предпочита да се напие и да по някакъв начин да злоупотребява с добрината на дали ще бъде на партньорката си или ще бъде на родителите си, защото имаме много такива случаи, за съжаление. Това няма никакво значение. Той просто не работи, те не работят, искат пари, защото те нямат нали, средства да си купят алкохол и оттам нататък вече насилието ескалира. А увеличават ли се случаите на насилие срещу родители? Защото така устойчивата тенденция, обичайно сме свикнали и тя като процент си е най-висока срещу жени е насочена. Да. Увеличават ли се други разновидности срещу родители, възрастни хора и деца? Има ли пък някаква такава тенденция? Ами да, специално спрямо родители имаме доста случаи. Там има увеличение. Да, но там аз, по мое лично мнение, че всъщност родителите, за да дойдат при нас, за да потърсят такъв вид вече защита, това е след години насилие. Те не го правят от един или два пъти или от три пъти, защото това им е дете. И те го оправдават. Много пъти аз така винаги говоря с тях и психолога в Центъра по превенция също разговаря с тях дали са сигурни, че искат да предприемат тези действия, защото понякога те пристигат, афектирани са от конкретна ситуация, пуснали са жалба в полиция, съответно полицията веднага ги праща при нас, защото ние имаме така доста добра координация с тях. Оттам нататък обаче те след два дена или когато получат мерките от съда, вече казват, той сега ми е дете, защо нали, да го направя? И всъщност идват и искат да се оттеглят молбата или отиват в съдебно заседание и там всъщност се отказват. Като примерно нали, сина им нали, или внука им няма значение, обещават, че няма да предприема действие. Но аз друго, което искам също да кажа, когато става въпрос за родители и деца, аз имахме даже един случай в Центъра по превенция на едно момиче, което беше осиновено и което осъществяваше изключително тежко насилие над родителите си. И след няколко, мисля, че 4-5 дела за домашно насилие имахме с нея или срещу майката, или срещу бащата, или срещу двамата. В крайна сметка родителите предприеха действия разсиновяване и всъщност така приключихме в съда с разсиновяване. Както казваме, отказаха се от защото си простичко казано. Защото те просто търпяха години наред.
Да. Тя изключително много ги тормозеше, извършваше не само психическо, но и физическо насилие. И те просто бяха безпомощни да направят каквото и да било. Те също, за да предприемат тази стъпка, аз с тях работихме няколко години, говорихме многократно, докато те сами стигнат... Докато се решат. Абсолютно, да, защото това е решение, което те много сами трябва да се вземат. Много страшно за всеки родител е, можем да си представим. Да, да. Много страшно решение. Наистина, да. Никой не би искал да бъде на мястото на такива хора. Ето казахме, особено агресивни случаи има. Стига ли се до тежки побои над възрастните хора. Да, за да. Жените знаем вече от години това. Стига се, но да. Стига. С наранявания да. Идват при вас, с медицински? Да, с медицински, с заплахи за живота и за здравето им. Изобщо, наистина имам и в по-леки варианти, нали, по-леки случаи, но общо взето са, нали, агресията е голяма и просто родителите, те са вече на възраст, те се страхуват, те не могат да се оправят с детето си, което е примерно в една активна възраст, 30-40 години нещата. А особено когато са под влияние на наркотици, знаете, че те изпадат в съвсем различни състояния на алкохол, те не мислят. И в такъв момент, според мен, може да се случи и най-лошо. И най-лошо, да. А пък това, което, нали, а сега, доколкото си спомняме, пък в България през последната година, мисля, че 8 жени бяха убити. Точно в домашно насилие. Дали са от настоящи партньори или от бивши, няма значение. А тук има ли някакъв рекорд на цифрата, сравнено с минали години, макар че аз не предупредих да направите такова сравнение? Не, но не съм. Защото беше отбелязано така в национален мащаб, като че ли е много висока цифрата. Mm-hmm. Да, висока е. Аз смятам, че не само в България, аз смятам, че в цяла Европа цифрата е висока. Защото насилието го има в абсолютно всички държави, няма значение. Въпросът е вече, естествено, при по-интелигентните хора, при по-високата прослойка на обществото, там насилието е по-скоро психическо, икономическо, може сексуално да бъде, докато в останалите случаи е повече физическо. Защото те са всъщност на този етап. Да, на ръба на оцеляването. По-развитите държави обаче е по-невъзможен тормоза над родители, над възрастни хора. Там е предимно над жени наистина, защото там пък децата не живеят с родителите си, както е тук традицията. Тук, за съжаление, И тук, за съжаление, и традицията не помага на възрастните хора, така че такива са тенденциите. Какви молби най-често идват? Ние вече очертахме всъщност, но така, когато идва, примерно, жена, търпяла години насилие, осъзната ли е тя какво точно иска или така с времето? Как идват в момент на неосъзнато или осъзнато решение какво да прави? Ами, в някои случаи идват с осъзнато решение. Тоест, примерно се е случило няколко пъти, те така са останали сами със себе си, помислили са си, вече са предприели действията. Аз също всеки път им обяснявам, че това решение трябва да бъде взето единствено и само от нея. Защото касае нейния живот, касае нейното бъдеще, нейните деца. Но особено когато има деца в едно семейство, това е много... Много е тежко насилието, защото децата всъщност стават свидетели. Те израстват с този модел на поведение и в един утрешен момент, когато те вече създадат семейство, те прилагат този модел и на тяхното семейство и така това насилие просто продължава във времето. На каква възраст обикновено идват жени? На различна. На всякаква? От 20 до 70. На абсолютно всякаква. Има такива, които не са го осъзнали, които идват афектирани от конкретния инцидент, след това се отказват или се връщат. Има такива, които просто, примерно, тя е прибита, тя е с синини, това не е за първ път, но тя се връща при него и се казва, че нищо няма да прави. Временно се спасява за малко при вас и после... И по-скоро идва, нали, да говорим, сподели.
и след това, когато види какво всъщност ни предлагаме, нали, защото ние няма как да кажем на тази жена, не стои спри него. Нали. Ние предлагаме варианти, аз пиша това, което те искат. Искам тези мерки, които те искат. Аз никога в молбата не посочвам нещо различно, още повече, че тя след един месец ще влезе в съдебна зала, съдята също ще я попита и тя също ще си каже какво точно иска. Нали, те ми разказват, аз подготвям молбата, след това те се прочитат и се разписват. Тоест трябва да е осъзнато решение. Да, трябва да е осъзнато. Да. За съжаление, жените, даже и да приключат връзката с един такъв партньор в насилие, те след това, ако те примерно не работят със себе си, ние затова предлагаме на психолог в нашия център по превенция и аз всеки път им обяснявам, че те имат нужда от тази психологична подкрепа, за да могат те в бъдеще да променят този модел на поведение на връзките си. Защото те приключват с един и след това търсят и намерят пак такъв. Същия. Пак. И те пак влизат в този кръг, в това насилие и отново се повтаря същото нещо. Най-интересното е, че според мен самите насилници разпознават жертвата, да. Разпознават коя жена може да бъде жертва и се насочват към нея. Един насилник, според мен, никога няма да се насочи към жена, която е стабилна, която е независима и която уважава и обича себе си достатъчно много, за да не остане в тази ситуация. Защото жените трябва да се уважаваме. Първо, нас себе си и да се обичаме. И една жена, аз и на моите клиентки го повтарям, жените не са слугини. Жената, така е, наистина жените в момента и печелят повече пари от мъжете, и работят повече, и са на много високи позиции. Така е, това е факт, това е чудесно, това е равенството, което според мен трябва да съществува в един нормален свят. Но тук в България, на Запад не е така, аз мое наблюдение, но тук в България жените просто не знам защо се поставят в тази ситуация и те инстинктивно привличат такова отношение към тях. Да. А то не е правилно. И не трябва нито една жена да го позволява това нещо. Центъра по превенция имаме и психолог Георги Янев, който работи с насилниците. Към момента... Да, за тази програма исках да попитам. Тя от колко години е? Ами тя е от създаването на закона. Тоест 2-3 години действа или... Нашата програма... Не новия закон. Тя така ли че се е заложена в закона, но за съжаление... държавата не обезпечава отделно като услуга, така че всяка една организация, както в случая Деметра, тя се обезпечава тази услуга в нашия център по превенция, за да може да се работи с насилници. Това, нали, искаме и в молбите. И тук тенденцията е, че през последните 1-2 години съдиите постановяват тази програма. Тя е много важна. Изключително важна е за мен, защото има ситуации, в които има някаква временна криза между партньорите, може да е провокирана, няма значение кой всъщност е провокатора. Но така или иначе, този агресивният партньор има нужда да се работи с него, за да може той да преустанови това поведение. Още повече, че той, примерно, има деца с тази жена и той ще продължава да има контакти с тази жена заради децата. Те не могат да се бият всеки път, когато се разменят децата, което така и става, нали, за съжаление. Поради тази причина за мен тая програма също е много важна и аз винаги в молбите пиша, нали, съответно с съгласието на клиентите. Но той мъжът трябва доброволно да се включи в тази програма. Излиза решение. В решението съда го задължава да я посещава. Съответно, психолога прави нали, анализ кой посещава и кой не посещава, защото той има при него всички документи и знае кой е всъщност насилник, по кое решение трябва да посещава програмата и ако този човек откаже, се уведомява прокуратурата. Защото това е един вид неспазване на съдебно решение. В момента с Георги Янев работи с 10 човека, като тях трима са жени. Но в момента са, да, 10 активни, които си ходят редовно при него и той си провежда консултации с тях. Останалите са мъже, които си изпълняват съдебно решение обаче. Да, и жените също си изпълняват съдебно решение. И жени, защото аз казах пак, че
тези случаи, в които имаме, нали, мъж, който е поискал мерки срещу жена, може да е негова дъщеря, може да е негова и бивша партньорка. Или... Има и такива случаи. Много, да. Много рядко е. И, нали, не ми е приятно, когато поради тази причина някой каже, че ето, нали, мъжете също са жертва на насилие. Не, те не са жертва на насилие в този смисъл, в който жените са жертва на насилие. Това просто трябва да бъде ясно наистина. Много ти благодаря, че го подчертаваш, защото аз също смятам така. Това са някакви изкривени случаи, някакви единични случаи в сравнение с огромната цифра и съотношение. Да, да. Цифрово, да. За какво става въпрос, за насилието над жени. Споменах за насилие над деца. Това е една огромна тема, но пък можем поне да споменем има ли такива случаи, защото там пък те са толкова трудно доказуеми. Да, толкова да. Там е деликатно и е почти невъзможна намесата. Но да, има ли такива... Има такива случаи. От кого се подават сигналите? Сигналите се подават от майката. От майката се подават. Сега имаме в много от молбите, искаме защита, когато искаме защита за майката и за децата, обикновено това е в случаите, когато децата са свидетели на насилието. Тоест, те са едни косвени жертви. Но така или иначе, законът ги определя като жертва на домашно насилие в тези ситуации и те имат право на защита. Имали сме случаи, сега те са по-малко, нали, за реално физическо насилие от бащата над детето. Това е в случай, когато и родителите са разделени, във времето, когато детето прекарва с бащата. Нали, аз съм имала случаи с 13-годишно момиче, прибито от баща си. Съответно, те получиха мерки за защита. Нали, майката веднага се разведи, се раздели с него. И даже в решението за развод контактите бяха много ограничени с бащата, защото това дете беше на 13 години, той вече голям момиче, нали, не искаше да остава насаме с баща си. Имали сме такива като случаи. Като цифра, можем ли да посочим колко? Ми, като цифра, сега не мога за всичките години. Не са... Примерно напоследък някакво увеличение или... Не, няма увеличение, няма трайна някаква тенденция. Си... Просто имаме такива случаи. Сега, може би, има повече случаи. Но на година, примерно, едва ли са повече от 4-5? Да, не са повече. Поне при нас, в нашия център по праве. Да. Ами, то може да има и други случаи, но не всички жени подават и не всички жени предприемат мерки, за съжаление. Има родители, жени, нали, които оправдават това поведение на другия родител, което сега, нали, то е ясно, че трябва да има някакво, нали, възпитание, но, нали, възпитанието не е насилие и не би трябвало да бъде насилие. Има съвсем различни и други методи на възпитание, но тези случаи, които, нали, с които аз съм запозната и съм имала, децата бяха наистина бити. Да. И, нали, съответно бяха предприети всички действия с агенция за закрила на детето, всичко както е реда, защото това наистина е много... Обикновено от бащите? Или във всичките случаи? Във всички случаи от бащите. Аз не съм имала случая, в който майката да е упражнила насилие. Такова на детето си. Поне не знам такъв случай. Да, наистина работата ви е изключително трудна, но разбираме, че тенденция поне по отношение на кризата за сега няма за увеличение на насилието. Тя си се движи по някаква си нейна логика, нали, както всяка година, с увеличение, с спадове. Да, точно. Хубавото е сега, това, което ново предстои, имаме нов проект за, нали, има изготвен нов проект по закона за защита на домашно насилие, който проект ще бъде внесен за гласуване вече в новия парламент. В новия. И много се надявам да бъде приет, защото в този проект наистина са запълнени всички от тези празноти, които съществуват към момента действащия закон. Кои са най-важните пропуски? Сега най-важните пропуски на първо място е срокът, в който може да се подаде молба за защита. Към момента е един месец.
А пък по новия закон иска да бъде 3 месеца, което е чудесно, защото по този начин би се обхванал ли по-стари случаи на насилие. Освен това, по новия закон съдът, съответно взимайки решение, ще вземе предвид и по-стари случаи на извършване на насилие преди тези 3 месеца, което също е много важно. Аз до сега, когато подготвям молби, ако жената ми е донесла стари медицински, ако говори за стари случаи, нали, такива тежки на насилие, аз ги описвам в молбата, но просто като информация. Защото знаем, че съдиите са хора, те не са роботи, така или иначе го четат, и за да добият представа, че това не е единичен акт на насилие, което се е случило вчера и до сега никога нищо не е имало. Така че това нещо сега ще бъде променено, което е едно от най-важните неща. Също така отпада сключването на споразумение в момента в много от случаите. Аз също не ги харесвам тези споразумения специално за домашно насилие. В много редки случаи са били наистина адекватни, защото е става въпрос за много леко насилие, за някакъв единичен случай, когато двамата партньори имат дете, наистина е по-добре да не се стига до по-голямо напрежение. Но така или иначе сега това нещо отпада, така че съда няма изобщо да дава възможност на страните да се споразумяват, т.е. мерки ще бъдат налагани във всички случаи. И другото хубаво нещо е, че ще бъде създадена една към Министерски съвет, една национална комисия за превенция и защита от домашно насилие. Това е един специализиран, постоянно действащ орган за осъществяване на държавната политика по превенция и защита на домашно насилие. Тя ще извършва много, ще има много дейности. Сега аз няма да се впускам в подробности, но едно от най-важните неща е, че ще бъде създаден национален регистър. В този национален регистър всъщност ще може да се води статистика на абсолютно всички случаи, сигнали на домашно насилие, ще бъдат въведени всички извършители, какви всъщност мерки им са постановени, по какви дела, всичко ще бъде много подробно, защото към момента такава статистика, такъв регистър няма. Нито полицията има, нито държавата. Ето сега в този нов закон те искат да го направят това нещо, което е чудесно. Ето сега, нали, ние говорим за статистика през последната година, аз мога да кажа само за нашия център по превенция тук. Да. А за другите градове, за цяла България, ако има един такъв регистър, ние ще можем да влезем, да видим статистиката каква е, има ли повишение, тенденциите, повишаване, намаляне. Там ще бъдат описани по-подробно случаи и наистина се надявам това нещо да стане факт, защото наистина новия закон е направен много-много добре. Добре, харесвате го. Да. Вие и вашите колеги. Това абсолютно е много важно, да. Защото той, разбира се, най-вече ще бъде във ваша помощ, абсолютно, във вашата трудна дейност. Ще бъде в помощ най-вече на жертвите на домашно насилие. Ще бъде, разбира се, да, в крайна сметка. На първо място е най-вече за тях. Ще бъде защитавани тяхните права, което е всъщност най-важно. Основната ви цел. Основната цел, да, точно. Благодаря. Мисля, че казахме важни тенденции и важни неща, особено наистина по тези промени в закона, които се очакват, за да се избегнат различните буксувания, които понякога, да, поради пропуски в закона, да, се налагат. Да, Невена, да, Чайпек от Центъра по превенция на насилието и престъпността. Всъщност тя спомена и своя колега, с който работят заедно много активно в центъра, Георги Янев, психолога. А целият ви екип колко е? А целият екип ни е 5 човека. 5 души. Имаме социален работник, имаме още един психолог, който работи с жертвите, управител на центъра по превенцията, аз като адвокат и Георги Янев като психолог на насилниците. Да, малък, но доста квалифициран и подготвен, да, екип. Желая ви успешна, благодаря, работа, а вие останете с нас. Продължаваме с по-любопитното от спорта с Мерай Брям. Добро утро, Бургас, продължава вече с по-любопитното от спорта. Есмерай Ибрям е в студиото. Здравей, Есмерай. Започваме с нашите бургаски звездички, нашите малки футболисти. Приключи поредния турнир Купа Бургас с организатори Община Бургас, ДФК Звездичка, както и Футболната асоциация на Бургас Спорт.
Да кажем, че състезанието бе под егидата на господин Димитър Николов. Над преварата донесе много усмивки, невероятни моменти, много нови приятелства за децата от всички отбори. Само да кажем, че отборите демонстрираха атакуващ футбол и търсиха победата във всички двубои. В самия турнир участваха 6 възрастови групи. От 5 от 5 финала имаме за бургаските отбори. Във всяка възрастова група имахме участник на финала, но само набор 2011 вдигнаха купата на първо място. Другият бургаски отбор с отлично представяне е този на Нефтохимик 1962, който заслужено стана първи, пък при набор 2008. Имаха гости, които награждаваха и едни от нашите известни футболисти, като Милен Георгиев беше там, наблюдаваха мача на терените, всички футболни терени в община Бургас бяха обхванати, защото имаше изключително много отбори. Само да кажа, че на награждаването Йордан Георгиев, председателя на Общинския съвет, каза, че преди това е гледал мача на по-големите на Черноморец и на Нефтохимик. Каза, че тук вижда с една класа по-добър футбол. Това е наистина голяма похвала за звездичките. Желаем им успех. Сега поглеждаме към по-големите, към Черноморец. Вчера говорихме за системата ВАР, така наречена. Ето, Черноморец се оплакват от същото, от същата тази смяна. Не могат да разберат защо недоумяват, защо за втори пореден техен мач съдиите се сменят в последния момент. Неделчо Гаджалов от Пловдив е съдята. Черноморец смята, че те са ощетени. Претенциите на домакините са за червения картон на Пискюлю, който получава 10 минути преди края на срещата. Който е бил фаулирал, но вместо това на него му се вдига жълт картон, следователно му е втори и трябва да напусне играта. И ето всъщност защо е необходима системата ВАР, за да се види прецизно този момент. И така този ли? Наряд на съдиите най-вероятно не може да се сменя. В последния момент каква е причината един съдя да пристига друг, нали? За втори път им се случва, да. И те са. А това беше дербито от Югоизток. 0-0 завършиха с отбора на Загорец Нова Загора. Но това е мачове за класирането за лидерство в Югоизточна група. Черноморец продължава да са лидери, но ето в такива спорни мачове е много важно, когато силите са изравнени и трябва да има перфектно съдийство. И тогава наистина изглежда да са отворени. Особено да подозрително изглежда да се сменят така без причина. И за втори път, когато ти се случва едно след друго, поражда въпроси. Наистина, хубаво е да се изясняват тези неща, защото то в България само далавери виждаме, особено в футбола. Крайно време е наистина да се толерира истинския футбол. И продължаваме с скандали. Този път обаче е звезден скандал. Самата Шакира. Значи, каква е историята? За палянковците на граждани на парижани, които тази вечер Пари Сен-Жермен се среща с Барселона на 8-ми на финалите на Шампионска лига. Те подкрепят любимия си отбор преди този матч. Обаче отидоха малко в едни крайности с запалени факли и разпънаха няколко банера. На един от тях пишеше Шакира от Жункера. Жункера е един град от северната част на Каталуния, който е близо до границата с Франция, но той е известен с големия брой публични домове. И сравнението на жител с това населено място се счита за обидно за всяка една жена в Испания. Така че те стигнаха до там. Следователно пък феновете на Шакира, те пък бяха изключително възмутени и веднага започнаха агитация пък в нейна защита. Имаше доста послания с хаштаг Респект Шакира. Да. И тя, както знаем, е съпруга на Жерард Пике, който е футболист на Барселона. И понякога
Какво общо има тя? Всъщност тя просто му е жена, но ето че... Няма етика в футбола и футболните фенове. Те всяка една възможност използват, за да уязвят противника. И без друго Барселона са в една неблагоприятна позиция, защото първия матч паднаха с 4-1 и тази вечер ще им бъде изключително трудно. И не знам защо беше необходимо и такъв скандал. И такъв грозен скандал. Все още обаче нито от самата певица, нито от Жерард Пике има официално някаква изявление. Реакция. Ами по-добре да си замълчат на такива грозни и глупави обвинения. Наистина, може би ще изберат този начин на отговор. А както Бъкингамския дворец до сега мълча, но ето те излязоха с отговор на прословутото интервю на Хари и Меган най-после. Като казахме Бъкингам, нека точно буквално преди минути излезе новината. Огромен ужас са изживели вратарят на Евертън Робин Олсен и семейството му. Дома му са нахлули маскирани въоръжени с мачете мъже, които са отмъкнали ценности. Там са били жена му и децата му, са били в къщи. Един от тях е взел заложник вратаря, като го е принудил да обиколи цялата къща и да изкара всички ценности, които имат. Скъпоценни, да. Откраднати са няколко бижута и часовници. От Робин Олсен е шведски национал и семейството ме на следващия ден са изнесли от къщата веднага, но казва, че от Евертън са наели охрана, но се притесняват от последствията от този огромен шок, който са преживели и казва, че това не е било просто кражба, а взлом и най-лошия вид домашна инвазия в Англия. И не се притесняват от кражбата на материалните неща, а от последващата, от психическите последствия, които следват след този ужас. И очевидно не са искали вече да останат в тази къща, да живеят повече. И сега отиваме обаче към нещо по-позитивно, или как го прави Джокович. Прави така да е толкова успешен непрекъснато. Сега ще видим една негова изненада от негови фенове, които с тенис топки, ето го, това се вижда на снимката, това е неговия лик, това е направено от тенис топки. Да, това беше една изненада, която той така много приятно му стана. От понеделник той вече, от 311 седмици, вече счупи рекорда на Федерер и е начело на класацията на ATP за номер 1. Какво го отличава от останалите? Той е един от най-коравите играчи в психологически аспекти. Това всички го знаят. Железни нерви. Да, и когато матча е изглеждал напълно обречен, той винаги е успявал да обърне. И всички се питат каква е разликата. Самия той казва, когато някой от тълпата скандира името на опонента ми, то аз имам способността да чувам моето собствено. Развил съм това умение през годините, подлагайки се на редица ментални тренировки, но това не е завършен процес и трябва постоянно да се самоусъвършенствам в това отношение, за да го запазя в себе си. Той казва, че истината е, че почти всички играчи от тура имат страхотен форхенд и бекхенд, така че в крайна сметка всичко опира до способността да се справиш с напрежението. Това казва самия той и излиза, че всъщност разликата е в менталното им поведение и в това да може да се събереш, когато е необходимо. Големите винаги това ги отличава. Винаги става въпрос за психика и за желязна психика. Издава ли той менталните си упражнения или не особено? Ами не, ние знаем, че той практикува йога. Това са нещата, които ни показва, но неговото самоусъвършенстване по какъв начин. Ето, част от нещата, които казва е, че когато публиката скандира, той чува и собственото си. Но как се постига това нещо? Казва, че когато с ежедневни упражнения. Когато е бил на 7 години, той изключително е вярвал, че
ще бъде голям тенисист в целия свят, ще бъде известен и още от тогава е знал, че хората ще скандират неговото име. За съжаление, той не е един от най-обичаните играчи, защото все пак е балканец и е разбираемо, сега другите са от по-развитите, Европа, да. По-белите държави от нас. И е малко по-различен и като характер, темперамент е му е по-различен и затова е не толкова, нали, недолюбване и това се проличава на доста места. Да, но той пък добре им показва своето място в тениса. Ето за това най-вероятно и затова казва, че когато скандира чуждо име, той чува на собственото си. Явно му и помагат по този начин. Да, вероятно много помага това. Имаме и едно интересно, забавно клипче за финал. Да, сега нека да видим един мъж колко може да бъде гъвкав. Гъвкав? Добре. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Наистина шокиращо, невероятни са възможностите на човешкото тяло. Не знам дали това е възможно едва ли с много тренировки и дори да са от най-ранни години. По-скоро си има и природни дадености. Буквално човек без стави. Наистина невероятно. Няма как да няма и чисто генетични някакви заложби, защото дали, колкото и да го тренираш, да. Понякога таланта е определени, да, проценти, хора, трябва наистина, да имаш и... Има си хора, които си имат някакви... И физически дадености за определено нещо, което трябва да направиш в спорта. Така е. Както и за всяко друго нещо. Та, едните имат бързина, другите имат еластичност, просто... Важно е всеки един човек да си намери силните страни, да работи върху слабите страни, ето... И да се усъвършенства. Да. И ментално, не само физически. Както ни учи Джокович. Така се разделяме с утрешния блок днес. Бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Останете с нашата програма, първата ни новинарска емисия точно в 12. А слушайте постоянно Радио Майя с най-хубавата музика и новините на всеки час. От нас се смира и довиждане до утре.